Издигаме към небесата все по-високи сгради, а сякаш все по-трудно достигаме един до друг. Все повече знаем и все повече можем, а все по-често забравяме, че срещу нас стои човек със своите надежди и трудности. Светът никога не е имал толкова възможности, а сякаш никога не е копнял повече за човечност. Светът не страда от липса на знания или таланти, а от липсата на доброта, уважение и състрадание в отношението ни един към друг. Защото не е истината сама по себе си наранява, а начина по който я изричаме думите и отношението ни могат да вдъхнат надежда или да оставят рани. Именно те насърчават или пречупват човешките сърца. Да бъдем хора, преди всичко хора, преди имената, титлите и славата. Да избираме любовта, когато евото ни провокира, да подаваме ръка, когато е по-лесно да обърнем гръб. Да бъдем хора, преди всичко хора, да пазим съвестта и добротата в себе си, да отвръщаме на провокациите и атаките с почтеност и достоинство. Защото след нас остава най-вече споменът за начина, по който сме се отнасяли един към друг. Прекалено лесно се научихме да осъждаме, преди да разберем, да лепим етикети, преди да изслушаме, да съдим постъпките, без да познаваме причините за тях. Забравяме, че всеки човек води битки, които рядко се виждат отвън. Усмивката не винаги означава щастие, мълчанието не винаги е безразличие. Гневът често крие болка, а грубостта е отчаян опит да бъдат защитени стари рани. Истинската човечност започва тогава, когато изберем да проявим разбиране, вместо да произнесем поредната присъда. Да бъдем хора, преди всичко хора, преди имената, титлите и славата. Да избираме любовта, когато евото ни провокира, да подаваме ръка, когато е по-лесно да обърнем гръб. Да бъдем хора, преди всичко хора, да пазим съвестта и добротата в себе си, да отвръщаме на провокациите и атаките с почтеност и достоинство. Защото след нас остава най-вече споменът за начина, по който сме се отнасяли един към друг. Истинската сила не е да пречупим човека срещу нас. Истинската сила е да опазим достойното си присъствие. Всеки ден оставяме следа в нечий живот. С един поглед можем да дадем надежда, с една дума можем да върнем увереност, с едно отношение можем да променим нечий свят. По-добрият свят не започва с големи обещания, той започва с малките избори, които правим всеки ден. Да уважим вместо да унижим, да разберем вместо да осъдим, да помогнем вместо да подминем. Именно така оставаме хора. Да бъдем хора, преди всичко хора, преди имената, титлите и славата. Да избираме любовта, когато евото ни провокира, да подаваме ръка, когато е по-лесно да обърнем гръб. Да бъдем хора, преди всичко хора, да пазим съвестта и добротата в себе си, да отвръщаме на провокациите и атаките с почтеност и достоинство. Защото след нас остава най-вече спомена за начина, по който сме се отнасяли един към друг. Защото най-голямото богатство не е това, което оставиме в ръцете на хората, а това,
което ставяме в сърцата им. И ако след нас остана повече любов, повече уважение и повече човечност, значи не просто сме живели, а сме били преди всичко хора.